Има ли хора тук, които мастурбират? Са подсме. Има ли? Няма. Твърдо не. Никога не сте мастурбирали. Вие виждали ли сте го въобще това? Добре, какво правите, като не мастурбирате? Филми. Разсейвате се просто. На вас ви се е пил, така няма го барам. Ще гледам филм. Какви филми гледате? Кой филм гледате, като ви се мастурбира? Порно. Гледате порно и не мастурбирате. Какво порно гледате? Кое е любимото порно? Кое? Немско порно. Вие сигурно ли ще гледате порно? Вие сте такива... Значи гледате порно, примерно гледате порното и сте такива... Тя му е сестра, обаче от друга майка. Да, няма смисъл да се мастурбира на това нещо.